Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Шарохекс и в момента сме в Майнкрафт и това е втори епизод на да разгледаме. Отново ще разгледаме един Майнкрафт мод, който се казва Sports Mode. В него има няколко различни спорта, като футбол, баскетбол, бейсбол и това другото... Това с хилките, сеща се бадминтон ли как се нарича, не знам. Така. Първо да покажа това какво е Ball Launcher. Това не съм сигурен точно какво. Да. Това изстрелва топките, после ще кажа за това. Значи ето я топката футболната. Трябва да си направите настройките първо. Къде беше, само да видам. Мод, не. Отивате на Options, на Control. И ето тук може да си настроите с кои копчета да ритате, такива глупости. Имаше някакви други също опции, ето ги Sports Mode Options. Тук си настройвате дали да ви е 2D топката или 3D. Моята е 3D настроена в момента. И цъкате с дясно копче и ви се появява топката. Не знам как се прави, дали изобщо може да се прави. Не съм добавил Craft Guide. И на мене в момента ми е с L. С L първо може да си я дриблирате просто така. А с L, като задържите, виждате в долния лев ъгъл ви се запълва едно нещо. Ето това. Това е силата на удара. И ако сте за топката или... Мисля, че и това е достатъчно разстояние. Нищо, че две купчета. Не, две купчета не става. Значи... Добре, бия. Явно достатъчно. Ето така. Бях достатъчно близко преди малко и затова я би. Ето така. И виждате, че ритате и топката попада зад мрежата. Какво хубаво попадение само. Лошото е, че топката се заглавя бавно. И това е един доста добър мод, който може да играете с приятели на Private сервер. Друго, освен това, има футбол глов, което е с ръкавици. Ето на F5, виждате как изглежда. Ето така разкачвате с десно копче, разкрачвате своите ръце и виждате, че може да мърдате. Господи мили. Само лявата са направили да седи, господи мили. Явно не е направено как трябва все още. Това е. И ръцете не ви се виждат. Виждате като с ръкавици. Това е малко шантаво. Няма значение. Разбрахте какво става с футбола горе-долу. Така, сега да се прехвърлим към баскетбола. Това са кошовете. Сега ще направя един някакъв прост кош, който може да използвате. Той е по принцип от дърво. Да го направим ето така. Тук. Ето така. Едно табло и ето тук коша. Не съм го гледал от никъде, просто го измислих сега. Не знам, защо точно това кош. Може да си направите и друг кош, но той е си от мода и за предпочитането да имате. Взимате си баскетболната топка. Поставяте я. Тая махаме. И с кое копче само беше сам. Само да видя, опа. Също така и тя може да бъде изритана. Всички топки могат да бъдат изритани. Аз да правите казвам, с J копчето превръщате топката на такова отново на айтем. Ако сте на синглплеер, се едно да си я спукате нещо подобно и после пак да я извадите. С копчето M флащате с ръка топката, ето така. Той само да я пусна сега. Ето с L се пуска, но само като цъкнете L, иначе ако задържите ще я изрита. И с M отново се вхваща. Може да си направите по-лесни контроли, защото в момента си разчеквам ръката направо. И малко трудно. И така може да си играете на 21, ако знаете как се играе, или на нещо друго на там. На злато и лайна, ако знаете как се играе. Добре, да пробвам още един изстрел. Дриблирането не се осъществява, просто имитирате, че дриблирате нещо подобно. Топката лесно се отнема от ръцете. Мисля, че не знам с кое копче точно беше, но не е в сервер в момента и няма как да ви покажа. Да пробваме. Не стане и този път. Виждате, топката обаче се връща. Направени са физическите явления, които трябва да станат. Добавени са... После ще ви покажа ни неща, които може да пробвате. Добре, иначе няма да вкараме кош. Да го щупим тогава. Така. И това е за баскетбола. Също така, както казах, сега ви покажа едно нещо с топките. Така, баскетболната е по-голяма, така че така ще спром. Като биете
И ако биете в едната топка и другата се отмества също, от тук изглежда ми на яйцевидна малко. Добре, да я махнем. И така може да си направите нещо, например, като боулинг, наредете си няколко топки в триъгълник и с едната другата да биете, да се опитвате да ги целвате или да наредите ето така и ето тук да сложите едната топка и с другата да се опитате от тук да я оцелите. Например, слагате футболна и с баскетболната хвърляте да видите дали ще оцелите нещо подобно, като стрелба с пушка към букенчета, някакво подобно. Така, това е бал лаунчера, който мисля, че е за тенис топките. Сега ще пробваме. Така, само да сложиме ръчка да видим дали ще стане. Да. Значи, но само трябва някой да дойде да ви цъка ръчката, защото няма как вие сами да си цъкате и после да гоните. Тук нещо топките се бъгнаха, минаха под земята. Така, това е тенис топката. Спамвате си я пак с дясното копче. Тенис, мисля, че рокет трябваше, да. Само, че... Да има само... Опа. Отново може да се рита топката. Ма не може тая. Добре, явно тая не може. Или просто нещо се бъгна. Би трябвало да може по принцип. Не, нещо се бъгва тенис топката, не знам защо. Така, хващате я в ръка, слагате си на хилката и с дясно копче отстрани гледате силата и сега мога да я изстрелям на някъде, например, нагоре. Само, че не се видя точно къде отидем. Отново ще пробвам. Ето, например, ще вкарам гол сега. Да се надяваме. Но нещо се бъгва тази тенис топка, не знам що. С мък, както казвам, се хваща. Мисля, че не трябва да се задържа прекалено много, защото мисля, че това е причината. Не трябва чак толкова много. Много лесно фърчи тази топка, виждате. Така. Последен път бъгна се. Добре, няма да има последен път. Това беше. И сега да се прехвърлим към бейсбола. Само, че при бейсбола е малко по-различно. Трябва да ви минимум двама човека, за да си играете, защото... Така. Нали, трябва да има един питчер и другия не го знам точно какъв е. С кое копче се хваща топката само. Добре, тук с ме интересно защо се запълва. Така, с това се махаше. Ето виждате, и бейсболната може да се рита, само тенис топката нещо стана. Добре, да изведем една бухалка. Защо не ми дава обаче да взема топката, не знам. Така може да си играете, ако искате такова. Добре, сетих се нещо интересно, може да си играете голф, ето така. Добре, тук има санд, не знам защо. Ето така и както ако сте забелязали, движите се по-бързо на тревата. Има някъде места, където се забавяте. Не помним точно какви бяха. Значи ще има линк в описанието за мода, както знаете. И там се пише кое ви забавя, кое ви дава повече скорост, например е сега като на граса, такива неща. А така може да си играете на голф. Само че е малко трудничко. И не знам по каква причина не мога да хвана топката с ръка. Това ми е малко чудно. Всички копчета пробвам в момента. Преди го аз, по принцип преди всеки мод да направя, си тествам дали всичко работи перфектно. И стана преди, но не знам заради какво сега не ми става. Нещо не иска да я хване. Ето бе. Значи с ръкавиците трябва си. И с ръкавицата май се фърля отново, да. Ето така сега. И фърляте. Това е проблема при бейсбола, защото то с бухалката няма как сам да си фърля топката и да бие с бухалка. Трябва някой да му я хвърля. И виждате в момента как се забавям като летя, като съм с ръкавица. Защото той по принцип, то с ръкавицата трябва да седи на едно место, май не знам. И вие друго, значи, този стадион го изтеглих от интернет. Няма да има линк към него, защото доста трудно го намерих. Това не е само стадион, има доста други неща, освен стадиона, някакви хотели там, глупости. И някой ако знае в интернет може да си напише Soccer Stadium или нещо подобно, само Soccer.
И там да се надяваме, че ще намерите. Също така не казах как се инсталира мода. Като другия мод, ако сте гледали първи епизод, там показах първи епизод на да разглираме. И там точно много добре показах как се става. По същия начин и то е, само че трябва да видите там в линка на мода, трябва да изтеглите още два мода, Player API и Render Player API. Също така също ги поставяте в мод папката. Мода се инсталира малко по друг начин, защото той си е с инсталъра, а не да го сложите вие. Цъкате на инсталъра, трябва да имате най-новата версия на Minecraft 1.7.10, не едно, защото аз се обърках и някъде сигурно 10 минути се чура какво става, то е на 1.7.10. И след това то ви пита дали искате да си направите бакъп, да си сейфате там всичко, което имате на Minecraft. Да не ви стане нещо с сегашната версия или нещо подобно. И ви се инсталира и всичко е наред, както знаете. Само да ви покажа от опциите как изглежда като е 2D топката. Ето така. Виждате колко е грозно. Един вид обикновен айтем. Защо не се вижда? Ето така. Вие се въртите и то по вас се върти, а за ръкавицата не са направили как да изглежда като е дропната и ви е невидима. Така че няма фърлите, защото може да изгубите някъде. Така, топчето изглежда много грозно като е 2D. Да си го оправя. А това е кюбик. Кубирано топче. Интересно. Добре, не мога сега да си го Аз цъкам F, защото и на Jane F има някакви такива за слепи хора, нали, отдолу маркирано. И не мога да намеря половин час. Добре, това беше всичко за този клип. Надявам се мода да ви харесва и да ви бил интересен. Пробвайте се да си направите за сервер, обаче ви трябват и други не айтеми, а други неща там малко по-различни. Вие ще прочетете. Ако ви е харесал мода и клипа, сабскрайбайте за мен, харесайте клипа, не забравяйте да коментирате и да дадете един лайк. Благодаря, че бяхте с мен, се видим в следващия клип. Чао!